Автомобилът, който сега ще видите, е новият Mini Countryman. Един много важен модел за Mini, защото, внимание, една трета от всички продадени автомобили Mini са именно Countryman. Доста добра причина да разгледаме внимателно новото поколение на новия Mini Countryman. И ако това видео ви харесва още сега, наясно сте, палецът насочен нагоре, абониране на канала, това винаги много ни радва и за всички, които вече са го сторили, стартираме сега с Mini Countryman. Първото впечатление, разбира се, винаги е най-важно, затова ще обърнем внимание първо на визията на новия Mini Countryman. Забелязваме, че съвсем съзнателно е атлетичен, оформен е с малко повече ръбове в сравнение с новия Mini Cooper, който, както ще видите в друго наше посветено на модело видео, е доста по-заоблен, особено отпред. Този Countryman, бих казал, има малко повече вид на SUV, тук долу. Виждаме тази загадната защита на пода и праговете, също така има нова предница на Mini Countryman в кавички, защото това е електрическа версия. Съответно тук всичко е доста по-затворено. Забелязваме също така монтираната отпред сензорна техника и трябва да кажем, че този Countryman вече владее ниво 2 на автономно придвижване. Виждаме също тези презни светлини, които също правят впечатление на по-масивни и по-ръбести в сравнение с други модели на марката. Конкретно тези фарове разполагат с три вида светлинни графики. Те се наричат Classic, Favorite и John Cooper Works. С други думи, също както и при новия Mini Cooper. Оставаме при външния вид, но ще се отдадем на профила и ще погледнем първо джантите. Колелата на новия Countryman стартират от 18 сола. Това тук е най-големият възможен размер, 20 сола диаметър. Освен това виждаме тук характерни SUV планки, ограждащи не само калници при този Countryman. Това е ясно, не сме очаквали друго. Също така виждаме този акцент на цвят на лаково покритие тук върху част от външното огледало, долу също така в праговете и на покрива. Vibrant Silver се нарича този цвят и представлява една от 4 възможности да се поставят светни акценти върху новия Countryman. Предлагат се също така в бяло, черно и в цвета на автомобила. Отпред, непосредствено до калника, вече не виждаме нищо. Дизайнът е напълно изчистен. Специфичните странични елементи, които стояха тук при предшественика, сега са заменени. А именно с подобни, поставени върху третата колона. Този бедж или декоративен елемент ни дава информация за конкретното изпълнение на автомобила. И ето тук виждаме изписано All 4, ще рече този Mini Countryman е със задвижване на всички колела. И след като вече съм застанал тук, да ви обърна внимание и на елегантните прибрани дръжки на вратите без ключалки. Така е винаги при Mini Countryman. Абсолютно винаги. Така както този Mini Countryman е паркиран в студиото, го намирам за доста по-голям и по-атлетичен в сравнение с предшественика. И това съвсем не е зрителна измама, защото това може да се докаже също и с числа. Новият Mini Countryman е пораснал във всички възможни посоки и измерения. 4 метра и 43 е сега дължината, това е плюс от 13 см в сравнение с предшественика. 1 и 61 е новата височина, което е с 6 см допълнително. А широчината е 1,84 м, все пак още 2 см в сравнение с предходното поколение в повече. Но и толкова важното за вътрешното пространство между оси е също е пораснало леко до 2 метра и 69, което ни обещава повече пространство в купето и в багажника. Сега ще го проверим.
Преди да разгледаме багажника, трябва естествено да хвърлим първо поглед на визията на задницата. Това, което естествено ни прави впечатление, е регистрационната табела, сега е поставена тук долу в престилката. За сметка на това вече може да се постави ето тук голям надпис, който изпълва почти цялата широчина на задния капак. Освен това виждаме изписан модела Countryman. Няма как да подминем и факта, че става дума за вариант S на електрическия Countryman. Както може да видите и в нашото видео за Мини Купър, който се подава зад мен в този ефектен син цвят, там подобно се спираме на това какво се крие за тази латинска буква S. Става дума за върховата електрическа версия. Преди това няма сега отново подробно да се спираме на темата. Само ще погледнем набързо стоповете. Задните светлини също разполагат с три светлини графики. Classic, Favorite и John Cooper Works. Май вече ги запомних. В зависимост коя графика си харесате, може да си изберете една от тях. Сега вече идва момента. Електрическата клапа се отваря и дава възможност погледа ни да се насочи към 460 литра обем на багажника. В тази връзка трябва да кажем, че облегалките на втория ред могат да се настройват в 6 вида позиции при електрическия Mini Countryman. По този начин обема на багажника може да се модулира и още малко допълнително да се спечели място. Максимално възможни са 1450 литра. Освен това, тук имаме този магически бутон за теглича на ремарке. С който електрическия Mini Countryman може да тегли до 750 кг, докато вариантите с DVG на този Mini Countryman успява да теглят до 2 тона. Сега ще скрием тази полезна придобивка отново. Ще затворим багажника. За да се качим в купето. И ето ни вече в новия Mini Countryman. Виждаме кокпит, който може да се види в подобно изпълнение и при Mini Cooper, но тук с някои Mini Countryman финеси. Нека да започнем от базовите неща, като например новия волан на Mini с истински физически бутони. И сега внимание! Тук това все пак не е базовото изпълнение, така че тук долу имаме един вид предпазен колан, скрит отзад като трета спица на волана, един малък декоративен елемент. Изглежда доста шик, но всъщност става дума за кормило с две спици. Доста щедро тапициран волан, така както може да го очакваме от концерна BMW. Намирам размера за доста подходящ с този добре видим център с логото на марката в средата. Освен това, пред мен виждам head-up дисплей с прожекционен екран, който буквално изплува от арматурното табло, когато активирате всичко тук. И вероятно се питате защо човека не ни го каже от самото начало. Ами защото искам да караме подред. Този 24 см OLED екран напълно и истински кръгъл. Тоест не е някакъв правоъгълен екран в кръгла рамка, а истински кръгъл дисплей. На него може да видите какво извършва операционната система Mini номер 9. Това е последното поколение на инфотейнмента при Mini с апдейти на софтуера, over the air, навигация базирана в облака, с различни режими наречени Experience, в които може да индивидуализирате не само показаните стойности на параметрите, но и да адаптирате спрямо тях амбиентното осветление. Някои от тези Experience режими се отразяват също така и на стила на управление, т.е. комбинират се с наличните режими на движение. Така, например, и тук имате изключително икономичен режим на движение или спортен. При Mini Mai се нарича Go-Kart режим. Защо ли така са решили? Така, под този екран се крие типичния за Mini контролен блок на функциите, които да кажем, че са най-съществени.
Тук имаме веднъж скоростния лост. Той е под формата на ключе. Сега се надявам силно автомобила да не е включен. Слава Богу, не е. После имаме бутон Power за стартиране в класическо изпълнение, който се активира чрез обикновено завъртане, както едно време го правехме с металния ключ за запалване. Доста оригинално според мен. И другото тук е управлението на вече споменатите Experience режими. От тук те могат да се превключват, с което между другото се променя също и амбиентното осветление според вашия избор, както и наличните опционални проекции върху дашборда на купето. Тук отзад има позиционирани два светлини прожектора, така че от този блок може да командвате почти всичко в новия Mini Countryman. Но нека да не забравяме, тук също може да управлявате силата на звука отново чрез класическо завъртане на копче с хубаво старо физическо усещане на допир. Чрез него може да също така да прескачате между песните. Намирам го за много добро решение, никакви експерименти. Иначе, като цяло седя тук в доста ефирен кокпит, харесва ми, че всичко е доста редуцирано, поне за мен усещането е такова. Много приятно също така е това текстилно покритие. Изработено е от рециклиран полиестер. Струва ми се така, като го гледам, че този материал ще е също така доста издържлив във времето и пространството. Специфични за Mini Countryman са тези вертикални въздушни дюзи. Именно това отличава модела. Ако сравняваме кокпита на Mini Cooper с този на Mini Countryman, то по тези вертикални вентилационни дюзи категорично винаги ще може да разпознаете Countryman. Какво друго? Средната конзола е с доста възможности за съхранение. Имате две поставки за чаши, индуктивно зареждане на смартфона. Тук долу има още една етажерка. Това е още една малка кутия с капак. Подлакътникът е позициониран над средната конзола, а не както при Mini Cooper, където е монтиран към седалката на водача. Тук си е над средната конзола. Намирам купето за много уютно. С моя ръст от 1,95 си седя доста комфортно и с много въздух над главата. Над мен, виждате, има панорамен покрив, също така доста финно изпълнение, но сега, както винаги, ще се отправим и към втория ред седалки. Ето, вече сме на втория ред. Да повдигнем първо подглавника. Седалката пред мен съм оставил умишлено настроена за моя ръст, така че съвсем логично, аз съм, както казах, 1,95 м, съответно пространството за колената, конкретно при мен, бих казал при почти всеки автомобил, е доста ограничено. Това обаче не бива да ви смущава. Въпреки това мога да седя отзад доста прилично, особено по отношение на пространството над главата. Определено се вижда какво означава тези 6 допълнителни сантиметра по отношение на височината в новия Mini Countryman. А само лекичко се допирам с глава понякога до рамката на големия панорамен покрив. А иначе, ако отпред седеше човек, който е една идея по-нисък от мен, което струва ми се понякога може да ви се случва, то тогава отзад щях да разполагам с още по-щедро пространство. Подпората за бедрата в моя случай винаги би могла да бъде малко повече. Встрани от това обаче бих заявил, че с ръст от 1,80 м всеки ще седи много комфортно, включително на втория ред. И така би трябвало да бъде в един удобен за семейство Countryman. Като погледна надолу към конзолата, виждам още два порта за USB-C. Затова също са помислили хората, така че пътуването може да започне. Следващата ни тема, след като разгледахме внимателно купето, е задвижването на новия Mini Countryman. Относно DVG версиите, честно казано, все още информацията е доста оскъдна. Единственото, което баварците ни издават, е, че ще има три DVG варианта, а именно Countryman, Countryman S и Countryman John Cooper Works. Освен тях има две електрически версии. Едната от тях е паркирана тук до мен и за нея сега ще поговорим. А именно това е S. Но нека да кажем първо за базовото изпълнение. Това е Mini Countryman E.
мощността 150 кВт, това са 204 конски сили, разполага с акумулаторна батерия с капацитет 66,4 кВт-часа и според WLTP Mini Countryman E би могъл да измине до 462 км. За един електромобил напълно достатъчно, включително и за по-дълги пътувания. Особено като се има предвид, че Mini Countryman може да се зарежда относително бързо. 130 кВт е максималният капацитет при зареждане. Така, и както казахме, наличен е също така по-голям вариант. Това е Mini Countryman S, като вариант E с All-4, ще рече с задвижване 4x4, с два двигателя, по един електродвигател на всяка ос отпред и отзад. Тук вече разполагаме с 230 кВт, това съответно са 313 конски сили. Автомобилът разполага с същата акумулаторна техника, т.е. отново с 66,4 кВт-часова батерия. Разбира се, тук пробегът е леко по-малък, защото при този модел разполагаме с много повече мощност. С други думи, малко над 430 км според WLTP би трябвало да са на разположение. За сметка на това, колата ускорява много бързо. 5,8 секунди е времето, което изминава от 0 до 100. Нека обобщим още веднъж по-мощната електрическа версия на Mini Countryman S в електрическата си версия като All-4 с задвижване на всички колела с един електромотор на предния ос и още един електромотор на задния. Заедно представя 230 кВт мощност или 313 конски сили. А това по-мощно електрическо изпълнение на Mini Countryman използва същата акумулация на техника с 66,4 кВт-часова батерия, може да зарежда с до 130 кВт. Съответно, вече не стига вече толкова далеч, но все пак разполагате с пробег от малко над 430 км. Ако трябва да сме точни, 433 км са според WLTP. В същото време разполага с много повече мощност и ускорява за само 5,8 секунди за 0 до 100, ако ви се налага. След моторизацията ни остава още една тема, а именно появата на модела на пазара и цената. Относно цените вече можем да кажем нещо конкретно, поне по отношение на електрическите версии. Там цените започват от 43 500 евро за Mini Countryman E, а за по-голямата версия Mini Countryman SL4, така както го виждате тук, или по-скоро базата на колата до мен, ще струва поне 49 500 евро. Ще трябва също така да имаме и още малко търпение, докато видим новия Mini Countryman по пътищата, защото първите поръчки ще бъдат изпълнени през първото тримесечие на 2024, някъде между януари и март следващата година. А и още един любопитен факт по тази тема, новият Mini Countryman ще се произвежда в Лайпциг, така че хората в този красив източно-германски град вероятно първи ще имат удоволствие да го видят и да му се порадват. Поне така предполагам, че ще стане. С това се сбогувам днес с вас. Благодаря на Михи зад камерата. Благодаря на вас за вниманието. Ако желаете, споделете как ви хареса новия Countryman. Хората от Mini със сигурност също ще го прочетат. Разбира се и ние от Autobild. Съвсем скоро ще се видим отново със специално видео, посветено на новия Mini Cooper. До скоро!